Специална промоционална програма за закупуването на японски трактори Кубота от М-серията ви дава много предимства. Какви са те? Вижте в следващите минути. Предложението включва три безплатни обслужвания на 50, 300 и 600 моточаса за всяка закупена машина тази година. След успешната 2015 година решихме в началото на тази година 2016 да подпомогнем допълнително земеделските стопани, които имат желание да закупат трактори Кубота с една много атрактивна промоция. Всеки земеделски стопанин закупил през 2016 година нов трактор от марката Кубота ще се възползва от една допълнителна промоция за безплатен сервиз. Това са обслужвания на първите три обслужвания на 50, на 300 и на 600 моточаса, които на практика покриват почти една цяла година работа на машините. Като земеделския стопанин няма да обвързан по никакъв начин с разходи по сервизирането и обслужването. Ексклузивната оферта важи за машини, закупени през тази година и по цени за 2016. Кубота България ще предоставя напълно безплатно консумативите за обслужване на тракторите. Това са филтри, масла, като освен това те няма да заплащат труда на сервизните специалисти и транспорта. Тракторите от М-серията с мощност между 60 и 140 конски сили с 4 годишна гаранция. Моделите, участващи в промоцията, са М60-60, М70-60, М85-60, М99-60 и цялата гама MGX, които са трактори от 106 до 143 конски сили. Освен тези стандартни трактори от серия М, промоцията е валидна също така и за трактори от серия М40 Naro. Това са лозаро-овощарски трактори, специализирани за работа в тесни насаждения. Благодарение на уникалното предложение, земеделските производители си спестяват един допълнителен разход за цялата стопанска година.